Сложихме си много напрегната времева рамка. В общи линии всички въпроси, свързани с правната рамка, с финансирането, с самите трасета на инфраструктурата, трябва да бъдат изчистени до пролетта на следващата година. И тогава ще бъдем в състояние да представим на всичките си партньори и на потенциалните инвеститори реалистичен сценарий за изграждането на този газов хъб. Като целта е, на първо място, разбира се, разнообразяване на източниците на доставка, така наречената диверсификация. Ние искаме да имаме възможност да ползваме всякакъв тип газ, и Каспийски, и разбира се от LNG терминал в Гърция посредством интерконектора, който ще изградим, разбира се, на първо място от собствен добив, всички възможни източници на газ. Ние имаме шанс да имаме действително един много добър газоразпределителен център Балкан, който да дава възможност и компаниите, които ще участват в изграждането и трансфера на газ, да реализират своите печалби, но най-вече българската държава, колкото повече газ пренася, толкова повече такси ще взима. И то не е за сметка нито на Украина, нито на Гърция, нито на Турция, ако щете, нито на Русия, нито на който и да е.